За половин час беше затворено централното кръстовище между булеварите Княз Александър Батенберг, 23-ти пехотен Шипченски полк и Розова долина от недоволни ресторантьори в града на Розите, заради наложените противоепидемични мерки, които принуждават част от тях да затворят до 10 дни, а други да фалират. Това, което правителството в момента в лицето на служебния кабинет не направи, не се държи като най-големия работодател в България. Смятам, че то трябваше да започне с неговите служители и тогава към всички вас тук събраните. Минахме през много неща, можем да продължим отново и съм сигурна, че го направим всички заедно. Но не, това е цената, която трябва да платят нашите деца, нашите приятели и клиенти. Какво друго да кажа за болка? Болка няма. Има негодование, има яд. Колегите, които са тука, аз не искам да продължавам да гледам страха и несигурността в техните очи. Колежката от едно голямо кафе-бар каза, че ние живеем в страх. Това е много меко казано. Ние фалирваме, тъй като клиентите, персонала ще работи или с ваксина, или с тестери, обаче клиенти няма как да накараме. Просто няма клиенти, означава фалит. Предполагам, до 10 дена ще затворим и ще чакаме по-добри времена. Изключително слаба политика на радиовото правителство. Нарочно го казвам, защото господин министър на здравеопазването остави много хора без хляб. Държавните служители, нищо за тях, големите вериги, нищо за тях, големите фабрики, нищо, винаги с малките. То просто е смешно. И като трябва да се затваря, нека се затвори пълен локдаун, за да може да платят не на нас, а на нашите работници, тъй като ние нямаме възможност да им заплатиме заплати или компенсации, тъй като няма откъде. Първо искам да кажа, че ние не сме против зелените сертификати. Ние сме за, но да има равнопоставеност. Аз не мога, аз казах и когато говорих на трибуната, не мога да разбера каква е разликата между един наш служител, който работи в кухнята и се вижда само с сервитьора, и в голяма търговска верига един касиер, който вижда 1000 човека. Той не е задължен да бъде вакциниран. Бара ми хляба, не вакциниран. Каква е разликата? При положение, че при нас целият персонал на 100% е вакциниран. Каквото и да не е косва от вас, сме го постигнали. Ако и държавата си свърши работата, да си вакцинира администрация и всички, и мисля, че ще вървим напред. Не започнахте да разрушавате терасата на вашето заведение? Да, започнах. Защо? Не съм в състояние да плащам наем, не съм в състояние да работя бизнеса, който съм работил 20 години. С тези мерки, при тези условия, не може да се работи. Говорихте и за кървав данък. Какво се случи там? 10% наказателни лихви за всички забавени плащания на ДДС и осигуровки. Това за миналата година? Това е в сила и за миналата, и за по-миналата, и за тази година. Всеки един забавил плащане на ДДС и на осигуровки дължи 10% наказателна лихва. Как успяхте до тук да просъществувате като бизнес? Предполагам, сте теглили кредити? Стегляне на много кредити и вземане на заеми. Какво се случва след това, след 4-5 дни, защото толкова казахте, че ще можете да издържите най-много? При тези условия може би ще работим за известно време на разнос, след което най-вероятно ще затворим. Идеята децата да се върнат в училище при тестване срещу COVID-19 два пъти в седмицата предизвиква предимно негативни реакции в родителите. Част от тях, които не са съгласни с тестването в учебните заведения, се присъединиха към днешния протест на ресторантьорите в Казанлък. Майките искаме да не тестват децата ми. Не искаме по никакъв начин да злоупотребяват с тях до ръцете от децата ни. Категорично няма да позволим да посегнат на нашите деца. Опитват се по всякакъв начин, както нас, така и децата ни, да затворят. Провалиха изцяло обучението на децата. За мен нашите деца ще излязат, да не бъда много директна, но няма да бъдат умни деца. Няма да излязат умни и възпитани деца.